Çıkar. Silah mı sana? Sen değil mi? Писа тако че сега като гледаш има, че гледаш да се гледа и когато искаш един път. Да. И после чакай на школа. Сега се върти към. Сега и като искаш мога пресни. Я да дай мога. Я с бурето. Не малко назад. Малко назад. Я се клад, защото става с шаро. Вие ли? Жена, къде си се заблела и ти? Не си ли видела? Ма тя жена се заблела на някъде с него. Нищо, бе, карай, бе, нищо. Сега стои, дай, сега натискаш един път и още един. И се развали с него. Сега, кой се вижда? Сега си нормално, бе. Ай, сега пак да. Иди път сам. Само да си изключи там да стане на пауза. Как че? Изключи ли? Удобно и копчо. Ето, какво си лите? Лизаш. Значи да си лите. Вие трябва да се закрие. Ай, си имаш един джамайки. Това е по-висно. Да стана и при... Ти си свистена, да стана, да на бати. Я там не ма се видиш, така да спиш. Това ти като е за него. Какво го правя? Там не се видиш това. Мария, вземай. Ти се видиш, бе, малко не е тук за една секунда. Заете една Мария, виж как е. Не е шло за него, за него си, те да се видиш. Това е слабак. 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 Това Да, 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 да